едно време един свят. В този свят царувал мир. И така е щял да бъде, ако не се бе случило това. Трябва да се отмъстим. Тези рицари унищожиха селото ни, отвлякоха жените и децата ни, убиха приятелите ни. Не бива да отговаряме на война с друга война. Това само ще доведе до смърт и страдание. Трябва да си възстановим селото с любов и мир. Аз искам мъст. Мъст. Като гледам, всички искат мъст. Който е за мъст, да ме последва. Мъст. Минаха години. Захир умря, а войната започна. Тя унищожи мира, а също и природата. Оцеля само едно дърво. Последното дърво. А войната продължава ли и продължава? Дано се намери